Спрете да купувате мивки само по снимка в интернет. Днес ще ви покажа защо евтините копия, които се продават по китайските сайтове, нямат нищо общо с качеството, което виждате тук. Споделям ви 3 факта за мултифункционалните кухненски мивки, които нито един китаец, който ви дава ниска цена, няма да ви признае. Гледайте! Първо, масивност. Качествените мивки са произведени от масивен материал. Чувате ли този звук? Това е истински метал, който няма дори дръскотина след силен удар. Вижте борда на мивката. Той е по-дебел от монета от 1 евро. Това са 3 мм солидна стомана. При евтините мивки ламарината е колкото станьол. Втората голяма измама при евтините мивки е съставът на метала. На снимка всички изглеждат еднакво, но магнитът не лъже. Ето един бърз тест. Допираме магнит до гаечен ключ, изработен от обикновена стомана. Магнитът се лепи веднага. Допираме го и до чаша от неръждаема стомана. Магнитът пада. Това е доказателство за високо съдържание на никел в стоманата, което я прави висококачествена. Евтините копия са от черни метали, които привличат магнита и започват да ръждясват още след първия месец. Третото нещо, което ще съсипе евтината мивка, са киселините в кухнята. Оцет, лимон, препарати, всички те разяждат обикновената боя за седмици. Нашите мивки са с хъникомб нанопокритие. Забърсвате, изплаквате и повърхността е като нова. При евтините имитации тук щеше да остане бяло петно, защото покритието им е декоративно, а нашето е технологично. Много хора се притесняват, че черните мивки се драскат лесно. Сега чуйте този звук. При евтините имитации това е краят на покритието, но при мивка Ниагара няма и следа. Нашето нанопокритие не е просто боя, а броня. Стържете, гответе, мийте, повърхността остава като нова. Watersol, защото детайлите имат значение. Купи с преглед и тест сега.